Здравей, хора, съм те на 8. Аз съм Ицак на 4. И влизахме в много напредното положение. Да, Зомби защото е иди. нощ. И... Хора, вижте, успешната ни градинка. Да, но... Презенца. Сега като завършим втория Два етаж... клипа, гледай как се подавате там. Сега като завършим втория етаж и сейванчето там, обърни се, Теди. Там дето е. Там. Като завършим ето втория етаж и това там. Това отдолу ще е градинка, да знам. Тераската и градинката ще направим хубав обор за свинете. Общо взето ще... Правят си бебенцито! Да, Яу, бебенца. колко забавно. Да, да, да. Аре, спиме. Чакай, осветявам втория етаж. Зомби ти влезна! В къщата! Зомби в къщата! Уби го. Не знам. Само ако желаеш, бе, брат. Не желая. И дай да спим. Ама затвори! Така. Наспахме се. Сега отивам да си размножавам къщиците. Ще да имаш колко ли още или нещо? Тук, както виждате, Ицо Ицака на 4 разчисти честа. И имаме само ротун флешката. И да. Да, сега ще остава още ротен флеш, защото като убих зомбите, да ми пусне цялата флеш. Дяволи, аз не виждам ротен флеш. Това ми е буклук. Ротен флеш. Вижте! Махай ми се от прасетата! Клипър, махай ми се от прасетата! Ще не знам какво да. Гениалната ми идея. Нещо яко. Нещо. Да, Лудявай хора. Обичам като строя хубави неща. Много обичам. След малко ела да покажеш на зрителите. Даже яла. А не, също още не идва, защото не съм готов. Плиз. Хора ще направя нещо много хубаво. Аз през това време, докато той се мотка горе, аз искам да направя нещо. Така. И какво ще да правя? Да. Не се муткам за разлика. От тебе ти направиш нищо. Вижте хора, колко барутинове. И напротив права. Осветявам. Да не се изпалват. Колко важно нещо. Гледайте как ми се смива. Да, това е важно. Много важно. Да, важно е. Да не идва зомбита. Така. Хопанка, така. Сега. Юху, стана много яко. Качвам се хора да видим какво се прави. Ама още не съм готов. Все пак да видя. Добре. Ами за сега ето тук халат. Или може да поставите. Така, чакай малко. Ето тук ще е кухнята. Като отворите, ама не съм я довършил. Искаш и дървото ти. Ето на тук ще направя... Виж, чак. На тук ще направя... Щупи го това. На тук ще направя врата, която ще води към тераска с масички, столчета и такива работи. Накратко ще стане готино. Да, много готино. След това ще направя долната градинка, за който ми трябва. Айде! Ти ходи да се... Абе, аз вече строя, бе. Аре, заминавай ти да правиш нещо. Ма къде да знам къде има? Ми не знам, ходи по мините. То снем тук, човек. Ти какво искаш да ходим?
по мините. Само аз да Гледайте хора, как иска да ходя по мините, сам да ме загуби и да. Виж, дренаш по цял ден. Аз. Ти същия. Да. Целият втори етаж, дори и първи етаж, аз съм го правил. Не си. Ич! Казвай кога става нещо. Винаги аз строя. Така, ще направим тук хора някакво малко като... Така. Да направим на малко. Какво стане? Сега ще се кача горе. Идеално! Защо си свети така грозно с тези платове? Ами, за да не се спалват. Зомбита. Не ги чупи, чупи. Това е по-грозно към пенка бараката, бе. Ти нямаш бутилка и нямаш бутилка. Разкари ти тук с една. Обратила цялата къща с тях. След къде торчо? След къде торчо? Ела, Ицо, май има спалнер. О, чакай. Тая работа ще върши назад. Има спалнер, ще се направи. Идвай. Пък мина има. Или мина, или спалнер, ама мисля, че е мина. Аз пък помня. Ела. Ще ми свърши кирката. Ти имаш ли? Не е лошото, че Чакай. не съм си направил. Дръж тая. Много е изхабена, отивам да взема друга. Добре, ама заминавай бързо. Да направя няколко. Не е толкова изхабена. Може да си спава. Имаш ли торчове? Да. Тук ще светявам надолу. Хора. Тук няма нищо. Не знам, що ги прибирам хора просто. Има ли? За сега Айран не си ли открил? Не. Чувам вода, мина е това, не е спалнер. Ето Ицо, отзаде Почти кирка. съм убеден, че това е мина. Кирка ти мята. Чакай. И ето ти. Това... Аре бе. Дадох ти. Тък му тая се щупи. Вау, как се щупи мазно торча. Кажи кое там, аз попал на страни. Да стигнем до бедро. Така ще разкопаваме. Значи може да пади за този. Знам, че ти много мразиш да... О, не! Не, Богу, не ми го причинявай. Какво?
10 минути. Да. Всякъде трава. Не си носа лопата. Аз си я нося. Има ли нещо? Добре, стигнахме до бедрок. Ела сега. Къде беше това, бе? Аре, ела, Ицо. Идваш ли? Чакай, Идваш ли след мене? бедрок. Чакай малко. Да чуваме вода. Идва насам. Отсам Ицо. И Адо не си източвате. Да мръднеш да светна. Добре, да. Освети малко. Аз да го закупя. Аз ще го прокопая това. Давай ти продължи надолу. Аз ще копа в другата страна. Не се всъщност не тук си направя моето ново. Това бе! Я давай ти копай също надолу. Ицо, виж. Нека да сме екип, е така. Нито пък аз. Ицо, ако обичаш, ела да осветяваш. Тук че намерих коло, ама яко. Я си бие работа, няма да копаем кола. Къде си, ако не е тайна? Правиш, бе. Идам след тебе. Айрам. Верно ли? Да. Бе, мръдни тука. Какво правиш сега? Слагай на стена. Ама, аз Копая си до копая тебе. хайрана. Аз копая. Копая. Бедрок. Не знам, че всичко общо. Не ми трябваше за кофа това айран. Моли, много има, бе, да ти помагам ли? Редстоун. Аз ще го изкопа, за да не си го мятам. Редстоун, Ицо. Добре, добре. Сега какво ще го правим този редстоун? Не можеш това да се щупи. Няма ти го даде. Нищо. Да се разкара. Ти го направи на мен. Напри на мене тук. Дай ми го това беше Чакай, ела да приключваме клипа. миньори. Това ще бъде за края на клипа, хора. Това ще бъде и чао. Чао.